Здравейте, отново ние сега ще се разходим из фестивала на народната приказка, за да разберем какво мислят хората за това прекрасно събитие и защо всъщност са тук. Как се чувствате днес на фестивала на народната приказка? Страхотно. Ние дойдохме преди малко, съответно изгледахме само представлението, което беше на тази сцена. Здравейте, как се чувствате днес на фестивала на народната приказка? Добре, много хубаво, много благодаря за фестивал, организаторам, кметству, добре български традиции. Добър ден! Ние сме пуснати тук на свобода в фестивала на народната приказка, за да питаме хората как се чувстват днес на този светъл празник. Ами много добре се чувстваме. Фестивалът е страхотен, има много интересни неща с децата. Според вас, на кое най-много се радва дечицата от всичките забавни атракциони, които са им осигурени днес? Ами керамиката им е много интересна. Отделно пясъка и страхотни постановки имаше. Много ни хареса групата от Велико Търново. Адмирации бяха много добри. Според вас фестивала хубаво място ли е и за родителите да се позабавляват в един такъв прекрасен ден? Ами да, чудесно място е. Здравейте! Ние продължаваме нашата обиколка и с прекрасните хора, които са дошли на фестивала на народната приказка. Виждаме хора, които са облечени в прекрасни носии. Защо решихте днес вие да се облечете така и да облечете прекрасното си детенце по този начин? Ами, за да може по-тържествено да отбележим този хубав празник. Много красиво ви се е получило. Какво сте обяснили на детенцето си за днешния ден, макар че той все още е малко, но те според мен разбират? Ами, разказали сме и, че на днешния ден празнуват всички будители. Аз самата съм учителка, но не само учителите празнуват днес, а всички, които по някакъв начин могат да събудят искрата за знанието, за литературата, за любовта към българското и към народа. И този повод е прекрасен начин да отпразнуваме този ден. Добър ден! Вие какво си нарисувахте днес? Добър ден! Мите, покажи малко нарисува. Това е рисунката на Митко, която... Какво е, Митко? Вертолет. Вертолет. Точно така ще я кажа хеликоптер. Обаче вертолет е какво? Синоним. Първо да попитаме, мама, щастлива ли сте днес, че избрахте да дойдете тук на фестивала на народната приказка? Да, бяхме и миналата година и тази година пак е много хубаво събитие за Каблешково. Скъпи приятели, това бях аз, Кукушев. Включих се директно от фестивала на българските приказки в Каблешково. Беше изключително забавно. Запознах се с прекрасни артисти, с прекрасни занаячии, гранчари, кушничари, сладкари и какви ли още не чудесни хора. Надявам се да видя тук отново и следващата година, когато ще бъде още по-забавно. Сигурен съм и ще дойдат още повече хора от цяла България с една единствена идея – да отбележим празника на народните будители. Благодаря ви много и ще се видим следващата година.